Sony представи новите си продукти в мобилния сегмент, които вече показа на изложението IFA 2014 в Берлин. Продуктите се очаква поетапно да стъпят на българския пазар в следващите седмици, като най-напред се очаква да видим Z3 и Z3 Compact смартфоните. Z3 нормално е по-класни от двата, предлагащи 5,2-инчов дисплей, Full HD матрица с подобрена подсветка и обичайните технологии на Sony за подобряване на изображението. Все пак нямаме драматични промени по отношение на Android интерфейса, освен че той е и Android 4.4.2 KitKat. Всичко, което сме виждали до момента в смартфоните на компанията, можем да очакваме отново, поне от към визуален интерфейс. Камерата също е запазена с нейните малко над 20 мегапиксела, отлична светлосила на оптиката, но и с подобрена чувствителност на сензора, която вече работи с ISO нива до 12800. Същото се отнася и за камерата и хардуера на Z3 Compact. Хардуерът в двете устройства е на практика идентичен. Камерата и процесорът, които обикновено се различават в подобни ситуации, тук са еднакви, има обаче някои разлики. Компакт ни очаква с HD дисплей, 4,6-инчов и по-малка батерия, която все пак е цели 2600 мАч. Нещо, което сравнително рядко виждаме в модел с тези размери напоследък. Z3 пък ни очаква със своите 3100 мАч. Дизайнът се различава съвсем малко, най-вече по отношение на леките извивки по ръбовете, които ще намерите в по-големия смартфон. В него също имаме и метална рамка, която обхваща краищата и ъглите на устройството. Z3 идва с 3 GB RAM, а Compact с 2 GB, което е още една причина за да си помислите кой модел точно е подходящ за вас. Определено в по-компактния открихме известни и приятни прилики с iPhone, но като цяло отличителните черти за Sony са налични в серията. Най-сериозните промени са по отношение на някои функционалности. Вече можем да играем на PlayStation 4 игрите си директно върху смартфона, без да използваме екрана на телевизора, както и да използваме джойстика си от конзолата, ползвайки допълнителна стойка. Интересна е функцията, комбинираща до 3 камери от смартфони или някои Sony алфа цифрови камери. Не знам доколко успешна сред потребителите ще бъде тя, но пък така или иначе тя е налична. Разбира се, Sony предлага и избор на различни цветове, някои от тях определено отличаващи се от конкурентните варианти на пазара. Очакваме ги в началото на месец октомври тази година, с прогнозни цени, съответно около 1000 за Z3 Compact и около 1300 за Z3 модела.